Здравейте хора, аз съм Фиер и това е втори епизод от Survival ми. Аз вече бях направил един втори епизод, но той се изгуби, изтрибо без да искам. И да, това е втори епизод. Предния епизод, който се загуби, ходих до Недъра, но той се загуби и имам арчивмента, ето го. Да, ето го. Не намерих фортрес, така че трябва да търся. Ти ще го махна. Имам също и Enchanting Table. Направих си тук ферма за крави. Експорнах Баяма и няма нищо. Няма друго цел. Намерих пустиня, нямаше пирамида. Нека видя дали е пораснало нещо. Пораснало е добре. Така. Сега да се размножат и да убия. Охо, тая и тая. Те. Появили се. Аре, тая идваме се. Даде. Даде. О, 4. Стига. Така. 300 лева съм. Така. Само от края малко. Са пораснали. Така. Нека отида до хома да ги оставя. И да отида в Недъра. Аз имам ли още едно? О, супер. Две. Така. Две книги. Ти ще го пека. Трябва да се сетна хора, защото нещо ми се махна. Добре. Така, енчантите са още за 6 лева. Но аз ще си енчантна нещата, когато премина на 1.8. Нека го махна. Така. Не знам кога ще си правя къща. Може да бъде подземно. Така. Ще го оставя се пече. Така. Така, в Недъра съм. Така има някакъв гаст. Така. Това, аз нямам кирка. Я уже этого гаста, къде е?
Аз нищо не виждам. Няма го. Той ще се появи от някъде си някога. Те, да си загубя 300 лева, че ще има голям рейч. Те. Да си направим една кирка. Така. Може да се наспи. Така събрах малко кварц, имам 11 и 8 голстон. О, ще направя букшелфовете. Един букшелф и един букшелф. Ти. Да отивам в Недъра. Вече съм готов. Така. И където гаст. Отиха го и сега ще отида го отбера. Да, много XP. Кварца. На всяко. 33. Нека намаля още звука. Защото на мен ми е добре, но не знам за вас. Така, така. Набера малко. Тридесет. Застига. Тук да няма такова с фортрес. О, yes. Мама, стрелят някъде. Супер. И фортрес намерих. Блейспаунъра, ако има блейспаунър, то май има навсякъде, ама не съм сигурен. Ако има блейспаунър, ще е супер. Да, тук някакъв са мини. Значи от тук. Така май... Не е тук пътя. Така. Така, откъде се влиза в този? Отгоре някъде.
Ти. Така. От кой горе? Според мен е много добра добавка да добавя грива. Ама пак аз не се спомням от кога го добавиха. От 1.6.4 или от началото или... Ама не знам, ама на мен ми харесва да има грива в недъра. Така. The hell? Това е някакво хиперманичко такова. Че възможно е, като гледам. Не знам откъде да вляза. Ами добре, ще спра клипа и като намеря откъде да вляза, ще го пусна. Ами добре хора, намерих откъде да вляза. Било е отгоре. Клева. Добре. Тук задена улица, как гледам. Добре, добре. Без да исках да ударих един зомби пигмен. И сега не знам какво да правя. Дали няма подгонят всичките, не знам. Ти. Чувам някъде блейзове. Може да това чуе. Мото тук дали се спира спаването? Не знам. Ти. Някъде натам е. Уху. Добре, че имам. Да. Ти не го знаех. Въобще. Бягай. Няма да се оправим с тези. Май трябва да почвам да майнвам, за да се справим с тях. Махай са пак, тюе. Я видя. Ще стане или няма да стане? О, Блейз рот. Добре, няма да стане. Защото другите спамъри така. О, не. Please. Добре, става много екстремно. Изключително. Нямам храна. Не мога... Не ми напълни сърцата. Не. Сега най-вероятно ще умра, защото така, не знам, тапак съм. Да. Така. Спаунър. Най-вероятно ще умра. Ти го казах, ама да повторя.
Окей, спална. Мога да умра като кучи. Откъде влязо? Добре, не е от тук. Трябва да намеря също и... Какво беше? Не мога да се сетя сега. Деца правиш полшанки с тях. Добре. Ме гонят вече. Здравей. Спокойно. Нищо не съм направил на твоите приятели. Добре. Да, моля, да му оставя да заприбера. Да, но... Оставай долу. Ме напрегна толкова умра. Откъде намина? Ох, ще бъде много мъчително. Ще бъде изключително мъчително. Спавър, портал. Портала си търся. Наблизко е, наблизко е. Не, не, не. Така. Нека му взема саузата. Как се пък се набута пък тук? Май не ми даде сауза. И да. Късмет.org. Добре. Нека се прибера. Аз една права съм. Няма как. Ама да е ден. Яж. Но и накрая. Ти беше доста хубав епизод. Според мен се получи добре. Да. Ще почна с бринчмайването. За да намеря диаманти, защото, както видяхте, не съм достатъчно подготвен за близовете. Не знам как ще направя фермичката. Защото... не знам.
Може да видя от някой известен, ако го е правил. О, сетих се от кой. Ще гледам от Сакадаун. Ще проверя на Creative първо дали ще проработи и след това ще поставя тук. Ами, добре. Това беше от мен. Аз бях Фиър и чао!